Приятно свърши, минаем на... Сменя на оригинал. На тур. Ти колко се свари сам? А? Това е по. С Бога чиста съвест. Да. Цвети обещата да не пия, няма да пия. Няма, повече няма да пия, само да звучи. Много подготвил за цял народ, всички изневерят и това също. Ой, нанасе! Викам, ти до Чакай. отборна, ти го знаеш, 34 много малко. Да документирам всички, които са тук. Може да Защото разбада, то трябва да се знае кой какво ще помни, кой какво няма да помни. Ама там бе. Кой ще закаче? Да, чуе, Не казвам, господи. какво да кажа, не знам. Светло насам се обърни. Ама то скупа чуди, говориш, Примерно Дикин ще свършим работа му. И това съм аз. Пети половина. Абсолютно. Ще бъдат успешни. Добре. Добре, да. Ще заминае. Автопилота на 110. На 110 там.